Чува ли се, искам да знам. Казвам се Илияна Димитрова и съм председател на българските гъбопроизводители. И понеже тук основно си говори за директни плащания, искам да направя едно уточнение, което всички присъстващи знаят. Това е, че става дума за подпомагане на земеделски производители, които обработват земя. И тук е мястото на кръглата маса да кажа нашия болен проблем на гъбопроизводителите, че ние сме лишени от участие в тази схема за директни плащания, защото гъбите не се отглеждат на земя в специализирани помещения. Това се отнася, предполагам, и за оранжери, и за други зеленчукопроизводители. Апела към господин Калфин или други представители в нашата страна е как би могла да се организира националната стратегия така, че някакъв процент от тези директни плащания да се заделят под някаква форма за подпомагане на гъбопроизводителите. И особено внимание също, защото виждате, вие говорихте за таван на плащания. Има производител, който би могъл да получи 500 000 лева, друг да не получи лев от тези плащания. Казахте също така, че 30% от тези директни плащания ще са насочени към екологията и опазване на околната среда. И искам да обърна внимание точно в този аспект, че сектора гъбопроизводство е един много добър вариант за обогатяване на почвите. Отпадният продукт, който се използва в гъбопроизводството, компоста, е с много добри качества и това е едно естествено наторяване в земеделието с естествени органични торове за сметка на изкуствените азотни торове. А това е една от практиките да се преминава към, както казвате вие, щадящия природата практики. Благодаря за вниманието. Благодаря и аз. Сега, може би, заповядайте. Да, заповядайте вие. Ангел. Благодаря ви, добър ден на всички. Благодаря за наистина добрата инициатива. Лично аз не съм удовлетворен точно от тона и дискусията, защото света, освен в икономическа и политическа криза, предстои да навлезе в продоволствена криза. Вие знаете какви са прогнозите за следващите 40-50 години. Само преди около месец, тук в Пловдив, на нашия национален семинар, водещи световни компании изразиха мнението, че за следващите 50 години човечество трябва да произведе толкова с храна, колкото за последните 10 000 години. Европейската комисия, Европейския съвет би трябвало при вземане на своите решения да се водят именно това Европа, която рано или късно целта е да бъде най-вероятно, поне аз така го разбирам, Съединени Европейски щати, да бъде достатъчно конкурентно способна на света и от друга страна, във всеки един от тези щат, сега наречени държави като България, условията на труд и на конкурентно способност да бъдат абсолютно еднакви. Това не го виждаме. Дискусията се води от една година по отношение на предложенията на Европейската комисия. Ние като национална асоциация на зърнопроизводителите, стопанисващи повече от 7 милиона декара, почти всеки четвърти декар, който се работи в България, се стопанисва от нашите членове, изразих ли мнение, че досегашната селскостопанска политика към новите страни членки, в частност към България, е дискриминационна. Зато и апелираме и депутатите, и български гласове да гласуват за реално равно изравняване с всички нови стари страни. Това би довело до еднаква конкурентна способност и бъдеще на Европа като един район, в който се работи и се произвежда продукция не само за собствени нужди, а и за износ в света. По отношение на евродепутатите, господин Аскарати каза, че много работите. Господин Аскарати, това е вашето задължение. Вие сте нашите пратеници, ние си плащаме данъците, за да може вие да работите в Европа и да създадете еднакви условия за работа. Както и за другите депутати. По отношение на угрите, вече го във връзка с това, което говорихме, че ще има нужда от нова храна, въпросът е безмислен да се поставя и да се губи възможност за производство на национална продукция и оттам и на брутен национален продукт.
извън бюджетните 3,5 милиарда. Защо не ги обвържи Европейската комисия с застрахователната система, която куца не само в България, а в редица европейски страни? Има добър световен опит и в някои европейски страни, където именно застраховките са най-сигурната защита срещу кризите. България е в силно променящ се климатичен пояс и кризите вследствие на наводнения, суши, измръзвания и така нататък ще бъдат все по-чести. По отношение на прехвърлянето на средствата, ние като национална асоциация сме против, не за друго. Политиците са доказали, че когато са на власт, забравят да управляват както трябва и злоупотребяват с прехвърляне на средствата. Имаме 9 нотификации по 120 по програма за развитие на селските райони и в момента виждаме, че въпреки всичко не се прехвърлят както трябва. Работещи, атрактивни мерки, които освоиха пари и средствата, модернизираха производството си, какъвто е случай с зърнопроизводството, от 2008 година насам, от септември месец, няма и един лев. И са наказани за това, че освоиха само една година след отваряне на програмата, пълния бюджет. Както в национален, така и в европейски аспект, трябва силно да се акцентира върху квалификацията, там има някои наченки, но по въпроса за категоризацията на селскостопанския труд. Това е един отговорен труд и към природата, и към околната среда, но той е също натварващ труд. Не може един тракторист да работи до 67 години на трактора, колкото и да е моделен. Няма как да стане. Няма как да станат всички тези хора в един момент охрана. Така не има, че достатъчно охрана в държавата. По отношение на директивите на Европейската комисия, трябва, може би също важи за директните плащания, трябва да се засили регионалния подход. Не може едни и същи условия да се поставят на коренно различни райони. Ще ви дам един пример. Имаме нитратна директива, която забранява торенето в нашите условия, особено в Южна България, до 1 февруари. Ами че сушата е перманентна за Южна България и 1 февруари много често е късен период за торене. По отношение на таваните, това е решение на Европейската комисия, но с оглед на нещата, които говорих в началото на изказването, таваните трябва много добре да бъдат обмислени, дали няма да нарушат евентуално възможностите за производство, потенциала да не се използва на нашата българска земя в случая. Благодаря ви. Благодаря, господин Вълкадинов. Тук бяха повдигнати редица конкретни въпроси, включително разпорежданията на Европейската комисия. За мен като икономист е много важна тази идея за връзката между застраховането и единната селскостопанска политика. Но да продължим с други въпроси. Може би колегата, който... Аз. Добре, заповядайте вие. Казвам се Мария Степанчева, Асоциация на пиволовъдите в България. Искам да взема отношение по отношение на животновътството. Действително много ми хареса позицията на професор Бачварова, също така и на господин Калфин по отношение на животновътството. Вярно, това е най-тежкият сектор, може би, сектора, в който всеки работиш в него е ангажиран 365 дни в годината по 24 часа в денонощието и този труд изобщо не е възнаграден. Нещо микрофона. И този труд не е изобщо възнаграден, защото това, което се получава от българските фермери животновъдни, е крайно недостатъчно. Макар че правителството се хвали с това, че е увеличило субсидията от 150 станали, но тези средства са абсолютно недостатъчни. Защо? Защото върху нашата продукция рефлектират всички високи цени, енергийни, фуражни и какво ли не, които оформят себестойността, а де-факто ние нямаме пазарна цена на нашата продукция. И това е по много обясними причини, понеже е такъв стандарта. Ако нашата продукция се изкупува на реални цени,
то тя ще бъде непродаваема, няма да може да се купува от нашите потребители. Затова трябва да бъдем субсидирани, и то изключително много добре. В първия програмен период, разбираме и в новия програмен период, пак субсидиите ще бъдат основно на хектар. Това обаче не е добре за животновъдите, тъй като ние нямаме достатъчно земя. Има райони, в които няма изобщо земя. Тези хора са лишени и разчитат само на тези допълнителни субсидии, които се получават от нашия национален бюджет. Но ние разбираме, че тези средства ще бъдат ограничени. Те ще се получават още 2 години. Какво ще правим след това, когато на нас ни се поставят изключително много високи стандарти, които трябва да покриваме, за да отговаряме на европейските изисквания? Това са допълнителни средства. Да, има европейски програми по мярка 121, обаче трябва да имаш средства да ги изпълниш и тогава да си получиш субсидията. А ние сме потънали в кредити и смятаме, че не сме равностойни с останалите страни членки, най-вече с старите, защото те имат традиции. Земята се предава на поколенията и те са с определен ресурс и получават субсидия, която тя ги удовлетворява. Създали са си и пазарите, така че и държавата ги подпомага. Аз смятам, че трябва да се направи нещо повече в областта на животновътството. Дали ще има някакви специални програми, но трябва да има много добро субсидиране. Иначе нашето животновътство е обречено. Ние не можем да бъдем конкурентно способни. Не може при изкупни цени сега, които съществуват от 2-3 години, а тази година цената на фуража достигна 60-70 стотинки, ние да можем да съществуваме. Не, ние сме на ръба на оцеляването и алармираме пред Европейската комисия да се вземат спешни мерки за допълнително подпомагане, особено на животновъдите в България, защото след няколко години ние няма да имаме животновъдство, няма да има с какво да си храниме нашите деца, нашите майки, нашите родители. Така че ако сега ние не посадиме дърво, от което трябва да береме плодовете, то никога няма да можем да береме плодове. Смятам, не може и такъв биволовъдството да не бъде субсидирано. Тук преди една година с изключително голямо настояване от моя страна се дадаха някакви субсидии. Но сега разбирам, че в новия програмен период също не се предвижда субсидиране. Моля да се вземат спешни мерки с тези проблеми. Запознахме и нашата единствена представителка в Комисията по земеделие Мария Неделчева, но нямаме никакъв отговор и не чуваме нещо радостно, което да ни кара да бъдем оптимисти и да работим с желание. Благодаря. Благодаря, госпожо Степанчина. Мисля, че тук представителя на Европейската комисия би могъл да вземе отношение. Да, заповядайте. Аз ще поставя въпроси и ще се върна малко по-назад на база на каква оценка. Доволен съм от господин Томас, че направи една характеристика как да се развива стратегията в земеделието. Нали съм го правилно разбрал, господин Калфин? Сега, малко за разведряване. Наскоро прочетах един пътепис, дето се казва, от днески пътешественик, че забравянето некога българско, чува ли се добре, българско племе, Господ му подарил, аз казвам, природата подарила кътче от рая. В този пътепис се казва така, че България е най-запазена в екологично отношение. Той е рай, сикът е запазен. Съществува и работлив народ. Така, до тук ще спра по-нататък, няма да отивам в подробности. Моята идея е така, ще подпомогна в нещо. В резултат на реформите, които станаха, у нас се очертаха 25 милиона парчета с собственици около 2 милиона души в размери, знаете колко, 2 и не знам колко декара. И на тая база сега, тук ще подпомогна още нещо. Ако отидете, значи България с екологично чудесни,
дадености. Българската земя ражда не само жито. Българската земя ражда грозде, плодове, зеленчуци, които ги търсят се в Европа. Европейския съюз се насочва, ако не са в това отношение. А ние, ако отидем на пазара, консумираме, вчера нарочно проведих, лук, знаете откъде, от Франция картофи, от Турция домати, от Италия домати, ябълки, от Полша и така нататък. Ние нямаме наше производство, където сме силни. И тук е въпросите самия. При сега съществуващата структура на земеделие и на база опита, който има господин Калфин в Европейския съюз, да направи преценка. При сега съществуващото селско стопанство с основна стратегия горе-долу на арендуване на земята, как вижда изграждането на средния земеделски производител, който да може да задоволи страната и износа с грозди, с плодове, зеленчуци, да си възърваме славата на износители, на износители на плодове, зеленчуци, консервите и така нататък. И за да може да ползваме проектските фондове, аз тук имах едни данни, няма да ги изнесем, за да може да ползваме проектните стандарти, отговаря ли нашето земеделие по структурно отношение, по разработената социална икономическа политика, за да съществуват ли форми на това да създаде модерно земеделие, модерни кооперации, модерни земеделие, които да взимат тия фондове. Моля да се направи такава оценка. И като последен въпрос е, не се ли нуждаеме ни от разработка на една нова стратегия за развитие на земеделието? Мисля, че се нуждаеме. И специално поставям въпроса. Оценка за арендните отношения, които съществуват у нас и света. Благодаря ви. Благодаря, господин професор. Според мен, като коментар, ние никога не сме имали ясна стратегия за земеделието. Поне аз не съм запознат с такава. Така че това е въпрос, който те първа вероятно предстои. Други въпроси, колеги? Да, заповядайте. Аз искам първо да благодаря на господин Калфин за тая навременна дискусия. Казвам се Румен Йончев, председател съм на Земеделски народен съюз, но и така имам професионално изкушение на тази тема. Дискусията, за съжаление, закъсняла с повече от 10 години, защото тази дискусия трябваше да се води в процеса на преговори и на присъединяване на държавите, а не сега, когато доста неща вече са факт. За съжаление, взимам и повод от думите на господин професора, който каза, че разходите за или сметката за поддръжка на един декар земя и обработка в Германия и в България са различни. Да, различни са, но разликата идва най-вече от доходите, от печалбата на фермера. Там е основният резерв, който продължава да поддържа конкурентно българското земеделие. Тоест, българското земеделие е конкурентно, защото българският фермер печели малко. Той има ниски доходи и никога няма по този начин да настигне доходите на своя европейски колега. Защото всички други разходи, нека като говорим с цифри да бъдем точни, са не само еднакви, в някои отношения и по-високи. Защото на малкия български пазар тон торове, препарати, семена струва понякога повече, отколкото на големия германски пазар. Машините, да не говорим, и други компоненти. Така че по този начин разсъждавайки, обричаме наистина чисто математически българското земеделие на не на фалит, но на бедност. Нека така да го кажем. А тази бедност има и своята социална цена, която отново я плаща Европейския съюз чрез безбройните емигранти, които търсят препитание по целия Европейски съюз. Отново завъртаме един затворен кръг, в който изход няма, ако продължаваме да разсъждаваме, изхождайки от бюджета, че това са парите, които трябва да разпределим по една остаряла схема. Второто нещо, което искам да кажа е, че системата на директни плащания е доста неприложима към страните от Централна и Източна Европа. И това заключение трябваше да бъде направено много по-рано. Тя не отговаря на структурата на българското земеделие и на земеделието в доста от страните от Централна и Източна Европа. На собствеността на земята, тук ме допълват колегите, на структурата на производството, на културите, които се отглеждат в тези страни. Всичко това трябваше да бъде обмислено доста по-рано. И сегашният нов планов период е повод това да се случи. За съжаление, времето напредва, то продължава да не се случва, продължава комисията да се опитва да приложи една стара схема отново, като малко е пипне тук и там.
но по този начин ще се получи отново едно изкуствено пренареждане на хранителната верига и на съотношенията в Европейския съюз, което ще бъде плод на изкривени нива на субсидиране, а не на естествени сравнителни предимства на всяка една от държавите. Надявам се много тая дискусия да бъде полезна, но ще са необходими много такива дискусии, и то на много високо ниво, защото за разлика от периода на преговори, когато България нямаше особено силна позиция, днес нещата се решават в Европейския съвет, където България има един от 27-те гласа и без българския глас нещата не могат да се случат. Така че наистина политиците трябва да вземат нещата в свои ръце и да има единна, ясна, категорична българска позиция за изравняване на субсидиите в рамките на Европейския съюз и за един нов прочит на системата изобщо на директните плащания и на общата селско-стопанска политика, ако щете, за да има естествено развитие на земеделието в Съюза. В противен случай ще се родят нови дисбаланси, нови напрежения и между страните, и в различните отрасли, което не е добре за земеделието. Благодаря ви. Благодаря, господин Йончев. Заповядайте. Казвам се Йосиф Дилгянски, управител съм на Гранд Агро Раковски и работя 85 000 екара земя. Уважаеми дами и господа, уважаеми бъдещи управляващи, както се каните да станете, трябва да ви кажа, че на такива говорилини съм присъствал много пъти и на такива четки от към господин Йончев съм слушал много неща. Ще продължаваме да се събираме и ще казваме: добра е инициативата, но по отношение на земеделието в България няма да се променя нищо. Ако в България се промени нещо, това беше в зърнопроизводството. И това е на базата на огромните инвестиции, които направихме по програма САПАР, Европейското членство, новата програма 121, която се вложиха около 3 милиарда лева. Той отрасъл тръгна, добре е развит, значи смея да твърда, че ние сме на световно ниво. Обиколил съм почти целия свят. Благодарение на фирмите, които спонсорират големите фирми, ни караха да видим как е производството в Европа, как е в Америка. Ние това нещо го направихме и ако България имаше през годините на управление от 2000-та година до сега някаква стабилност, тя се държи на това, че има зърнопроизводство, има хляб, има пълни магазини. В момента, когато ние станахме конкурентно способни на европейските зърнопроизводители, в България се казва, че в Европейската комисия се казва, че трябва да има някакъв талант. Там някакви тръгнаха, развиха се и станаха реални конкуренти на европейското производство. Аз смятам, че в лицето на нашите партии, на нашите евродепутати, трябва да събрани това, което се постигна в България с зъби и ногти. Това е достижението в българското земеделие. Това са българските инвеститори, както казват и големите зърнопроизводители. Те не са малко. Популистки се цитират, че са 7-8 човека. Не са 7-8 човека. Не случайно талан се е дигнал, управляващите им дойде в главата на 500 000. Защото в България голяма част от земята се работи от 10 до 20 до 30 000 екара земя. И много малко са над този таван. Това са хора, които създадоха своите кадри, създадоха своя потенциал. Имат доверието на банките, за да могат те да продължат да инвестират в земеделието. И ако има разумни политики в останалите отрасли, в годивълството, в млечното производство, в овцевълството, на нас нищо не ни пречи в зеленчуко производство да почнем да инвестираме там. Аз преди години съм гледал 4000 екара зеленчуци. Но когато няма реален стимул да го правиш това нещо, ти просто не го правиш. Ето, преди колко години тук пак имаше една среща с Венеди Опат, викам: вземете в Гърция субсидирането за зеленчуко производство. И вижте за какво става въпрос. Как ние ще тръгнем да правим някакво зеленчуко производство, когато у нея има 7 стотинки на килограм домати, има субсидия в преработването, има субсидия в експорта и ние ще правим домати на пиро. Имаме квота, той казва 300 000 тона домати. Квота. Но ние не можем да направим повече от 30 000 тона. Защо? Защото комбинатите не искат да ги купуват тия домати, защото на него му е по-лесно да купи субсидираното пиро от Гърция и да си прави кетчупа. И ние много дълбоко тук в тая зала може да се заблуждаваме, но вие като управляващи, като бъдещи управляващи, като евродепутати, трябва да знаете, че 27 страни Европейския съюз, но това е пазар.
Всеки се бори да завоюва пазара. Ние си продавахме пазара. В България продават веригите. Чухте какъв шум тук стана за цената, за цените в веригите, за какво става въпрос. На безцени се взема продукцията от производителя, той реализира 100% в веригата. Как ще стане това нещо? И ако тук не му изгодно, вкарва тяхната стока. Значи трябва да знаете, че става въпрос за конкуренция. И ние трябва да се нагаждаме, когато правите тая стратегия, ако някой тръгне да прави някаква стратегия, ние поправите да така на коляно тая стратегия. Тая е много важна стратегия. България има своята природна даденост и ние трябва да се насочим точно в тая природна даденост, където можем да бъдем конкурентно способни. А това, че биволите, млеката, просто като не ти излиза сметката, гледаш в Европа как и зачертаваш го и търсиш отрасъл, където може да изкараш нещо. Не имаме своята ниша в много неща, но трябва да се седнат хора от специалисти, хора, които могат да имат глас в Европейския парламент и да ги направят нещата както трябва. А иначе с пожелания, искаме било не става, дайте толкова субсидия. Не става, няма кой да ги даде пари. България е бедна държава. Техните държави са богати, имат изкрито финансиране и го знаят това нещо и само му залъгват тук. Да, ще им дадем там 20 стинки, не може ли? Той каза Йончев правилно. Субсидията европейската, защото има по-голяма поддръжка. Защо имат по-голяма поддръжка? Защото имат по-големи разходи. А поддръжката вече не е толкова малка, колкото и за нас. Ми нашите разходи по препаратите, по горивата, горивата ние изпреварваме и Европа. По препаратите сме на същите нива. Кое ни е различното от тях? Кои разходи са различни? Фондът, непрекъснат фонд работа за заплата при нас също расте. Вече няма тракторист, който да получава под 1000-1500 лева. Кое е по-различното от това, което е при тях? Единствено, че те са богати и само се самозалъгваме тук на някакви субсидии и гледайте, ако може тук да съществувате. Колко да съществувате, да може да бъдете пазар на нашите европейски стоки, които ще ги произвеждаме. Пак апелирам за тавана и това е най-важното. Нещо, най-хубавото, което стана е зърнопроизводство. Най-хубавото. В никакъв случай не омаловажавайте това, което стана. И другото, което има, той много трябва да се говори. Регионалната политика, която казва. Значи България е строго специфична по региони. Не можем да сравняваме Северна България с Южна България. Не можем да сравняваме Пловдивския регион с Пазарджишки, с Ямболски, с други. Тук трябва да се мисли за регионално субсидиране. Това е много важно нещо. И ако нещата не стават поне така, тук не фана напояването. Този регион съществуваше на база на земечуци, които бяха. Поголовно напояването от един регион. Инвестиции там. Стимулирани на същите инвестиции. Стимулирани по някакъв начин. Да се търси начин и средства да се стимулират тези неща. Иначе ще се правят срещите, ще се сменят правителства и земеделието ще тъне все в това блато, което сме и всеки ще иска нещо от баницата, но то това нещо не става. Даром от Господа не става нищо. Благодаря за изказването.